Сестра е филм заснет с приятели. Всъщност, докато правихме този филм, разбрахме колко много приятели имаме. Не такива, с които можеш да стоиш на маса, а такива, които са готови да жертват един месец от живота си в името на някаква идея. Хубаво е, че има такива хора. Персонажите в Сестра са озъбени като кучета един срещу друг в началото на филма, но постепенно откриват човещината в себе си. Всъщност в наше време това е много важно, да останем човеци. Пожелавам ви скоро да гледате Сестра на София Филмфест.